прави някаква магия, така че се... Джука ли си направил? Джука ли си направим, да. Значи прави някакъв фокус. Здравей, здрасти. Почна да се чувствам като себе си. Душичка като кличка си слаба. Приключих. Имаш ли баща? Не, просто не. Колко си сложи? 0,8. 8 милилитра. Да, 8. Джансил. Ей така. Не ви интересно, има ли хора с по 8? Братява малко. Пак ти го това нещо. И такова трябва да този. Е така да... Платена ли сте? Не. Безплатно. Боли ли? Да! Спри! Ама някакси накриво се и беше. Честно че Човек, не знам топло ми. Брат, не знам дали ти е топло, ама уж със сигурност не. Тук си ще не вижда. Яки ногти, мерси. Махни чорапите по-добре, боса. Дъщеря ти също. Дъщеря! Да, това ми изкипи. Ето дъщерята си показа. Хора, моля ви се. Нямам дете. Рано ми е за дете. Още не съм изстанала дъщеря, ама. Махни пижамата. Махай пижамата му. Пижамата е твоята дъщеря, съм потириска. Моето не е пижама. Твоето помина. Не, така не ми е удобно. Добре, аз ще казвам просто какво пишат. Ма на мен не ми е удобно да застанам. Знам как да застанам. Що не искам така. Искам да се опликна. Сайзи. Покажи татуса на ръката. 24/7 сте заедно. Какви се падате тогава? Сестри. По-братски. Сестри. Може ли инста на другата? Не. За да разберете. Какво дръза човек? Начална стойка. Муска Мики Маус. 6-7 да се активира. 6-7. Брат. Опа. Представяш си в момента да я правила да иди ти говорих на центъра. Не. Не си го представям.